Господин Колев, първо някои думи за този турнир, изключително добра инициатива. Да, страхотна организация. Още неж благодарности на Руското посолство и на Българската асоциация по мини футбол, защото прави ми впечатление, че на много високо ниво. Почти като световното първенство в Русия, което ще бъде открито днес. Винаги е приятно, когато имаш възможност да видиш деца да играят футбол, да играят с любов. На тази възраст все още удоволствието от играта наистина е пълноценно и няма как да не ни зарази и нас с желание. Това е един от начините в България да започне да се развива юношески футбол с такива турнири. Да, той... Детския и юношеския. Детския и юношеския футбол се развива, просто трябва време. Аз мисля, че ако погледнем така генералната картина, нещата изглеждат доста добре. От гледна точка на масовост и от гледна точка на възможност на такива прекрасни бази и с такава организация да се провеждат турнири. Това се случва непрекъснато в цялата страна. Въпросът е, че наистина израстването на големи футболисти, защото разбирам, че крайната цел е да видим добри изпълнители с националната фланелка, които да издигнат реномето на българския национален отбор там, където сме свикнали да го виждаме. И съответно и българските клубове да започнат да пробиват полека-лека в европейските клубни турнири, а не само Лудогорец да ни отсрамва. За това нещо трябва време. Сигурен съм, че някой от тези деца един ден ще играе професионален футбол и то на добро ниво, така че просто трябва да изчакаме и да продължаваме да работим, разбира се. Трябва много работа. Масовият спорт ли е начинът да се премине към професионалния футбол? Ами това е един от начините, да. При всички положения Футболния съюз като федерация, основната му цел би трябвало да бъде колкото се може повече хора да могат да го практикуват този спорт, без значение на възраст, пол, социално положение и така нататък. Ако говорим за футбола като начин да поддържаш здравословен начин на живот, има редици изследвания вече в европейски и световен мащаб, които доказват, че това е един от най-добрите начини да поддържаш добро здравословно състояние. Разбира се, без да говорим за така състезателни матчове, където напрежението нараства рязко и сблъсъците са повече, но на едно аматьорско ниво хората могат спокойно да играят футбол до 70-75 години, разбира се, съвсем друго темпо, и да поддържат тялото си в добро здраве. Когато говорим за високо спортно майсторство, вече нещата стават доста по-сложни, защото там освен качествени треньори и много работа още от ранна детска възраст, от деца на такава възраст до юношеска възраст 19 години, се иска изключително много тренировки и, разбира се, и доста инвестиции. В това отношение ние като държава изоставаме малко, но полека-лека ще го компенсираме. На този етап е важно, че децата все още са запазили любовта си към футбол, защото моите наблюдения в Европа са, че по принцип има спад на хората, които се занимават с футбол. При нас има лек ръст и това е добра новина. Как ще го използваме нататък, вече зависи от нас. Понеже ти подхвана тази тема, Лудогорец ни отсрама до сега в Европа. Какво очакваш от другите отбори тази година? Чисто, може би, като прогноза. Очаквам добро представяне от всички наши отбори. Нека да изчакаме жреби, разбира се, за да видим какви ще бъдат съперниците, но според мен и Левски, и ЦСКА, и Славия имат добри шансове да продължат във втория квалификационен кръг. Схемата на Лига Европа и на Шампионска лига сега е такава, след реформата на УЕФА, че става много трудно за нашите отбори да пробият до груповата фаза. Трудно, но не и невъзможно. Важно е как ще се подсилят отборите през лятото, как ще проведат подготовката си. На практика има по-малко от един месец до мачовете, така че много скоро ще разберем как ще влязат в европейските клубни турнири нашите отбори. Но аз съм оптимист. Аз мисля, че и четирите ни отбора ще преминат с лекота първия квалификационен кръг. Можем ли да кажем, че формата на първенството допринася с това отборите да са по-добре физически подготвени и до последно имаше интрига за разпределението на позиции? Не само при изпадащите, ами в горната част на таблицата. Според мен е много рано да се правят такива заключения, защото този формат се игра само две години, два сезона.
основната му задача беше, да сведе до минимум мачовете без значение в първенството, въпреки изключително многото безумия, които слушах и четох на тази тема, тази задача е изпълнена. И това се показва ясно и от статистиката, и от... аз вече имах възможност да говоря на тази тема. Писмата, които получаваме от УЕФА по системата за ранно предупреждение на съмнителни мачове от гледна точка на залозите, тази година са само две. За сравнение ще ви кажа, че преди няколко години, преди 3 години бяха над 40. Така че от тази гледна точка аз не казвам, че се дължи само на формата, но със сигурност той има някакъв принос. Този формат се използва в много държави в Европа, просто трябва да се чете малко повече. И разбира се, има и недостатъци, които бяха обяснени на клубовете доста пространно преди 2 години и им ще дадем алтернативен вариант, няколко варианта даже. Те си избраха този. Аз съм убеден в едно, че от гледна точка на някакси желанието на отборите да постигнат по-добро класиране, това с който и да е формат няма как да се направи. Трябва да се направят и други неща, и други реформи, да се стимулират клубовете да играят за репутацията си, за по-добро класиране и съответно повече финанси от гледна точка на телевизионни права и така нататък, и така нататък. Доста са компонентите, но при всички положения икономическото състояние на страната в момента е такова, че трудно можем да си позволим да имаме повече от 14 клуба в първа дивизия. Ясно е на всички, че традиционният формат за България е 16 отбора. Тоест в момента ги няма. Няма такива отбори, които могат да издържат икономически на това на предизвикателство. И затова максимум в момента е 14 и от тази гледна точка аз мисля, че този формат е удачен. И членовете на изпълкома се обединиха около това становище. Може би ще се търси някаква козметична промяна от гледна точка на това да има един последния отбор в класирането да изпада директно. Това е много лесно може да се направи и ще стане, предполагам, от сезон 2019. Очаква се една много интересна втора лига през следващия сезон. Много отбори имат амбиции. Това ли също беше една от целите? Да, разбира се, това е изключително важно. Подценява се в коментарите, но според мен това е първия светъл лъч като резултат от този формат. И именно, че втора лига става с много висок състезателен баланс. Имаме 5-6 клуба, които още от сега заявяват амбиции да се класират в елита. И това наистина е хубаво, защото от една страна все още важи правилото за младите футболисти в втора лига, което означава, че там млади футболисти задължително играят. Те се състезават при много добри условия, при сериозна конкуренция и неминуемо това ще повиши класата им. Те след това много лесно ще се адаптират към футбол в първа лига. Браво, Тони! От тук нататък хубаво е да запазим добрия тон и фейерплея в един напрегнат сезон, който ни очаква във втора лига. И оттам нататък нека най-добрите да се класират напред. Един последен въпрос. Кой очакваш да спечели световното първенство? Бразилия. Аз съм почти сигурен, че Бразилия ще стане световен шампион за 6-ти път. Не знам защо, но имах възможност да наблюдавам повечето приятелски мачове така на изявените фаворити. Грубо казано, ако наредим една стартова решетка като във Формула 1, според мен на топ позиции са Бразилия, Франция и Германия. След тях, плътно след тях Испания, Белгия и вече почвам да се затруднявам. Испания и Белгия мисля, че са единствените два отбора, които могат да така да се намесят. Битката Аржентина, да кажем, айде, заради Меси. Макар че Аржентина има много проблеми в защита от това, което аз видях, но за мен е Бразилия е абсолютният фаворит. Никола!